Мачка! А мачка! Не дава. Само ти си тук на дали. Не дава. А, ма това има друга маскука. А я гледам тук. Милички на баба. Чакай да се стоя, така снима на баба. Човека горе. Милички на баба.
Де, каков ти го карам, де? Да, да те видя. Не ми бей. Де, иди. Де, да пане по него пътю. Хайде на обудили. Хайде, бе, хайде, се стигна. Е, не, не. Трябва ме ръката за на обудили живи здравици. За много години живи и здрави! За много години живи и здрави! Айде, баби! Да, да се почерпите! Да го видим, Соне! Дръте, къде ходи, дръте! Да го видим, дръте, дръте! Дръте, ако нема, нема! Нема ли го тук? Нема! Ага, ага, сигда! Нема го! Я го е! Взимай, дай, дайте турбите тук да сложим да капне, то вие сте штърби, то клепен! Да, да стане всичко, да го! Да стане!